Добър ден, уважаеми зрители! Както всяка събота, знаете по това време сте с мене и с Фитнес Уикенд. Днеска сме избрали една така по-особена тема — фитнес залите и по-специално фитнес уредите. Примерно, каква е разликата между трениране с уреди и с тежести? Такива въпроси просто много са зададени и време е да направим едно предаване за това. Кои уреди са добри и кои не? Това е твърде такъв труден въпрос за отговаряне, тъй като всеки уред явно е измислен за нещо добро. По принцип, всяки един скрипец, така наречен уред, първоначално е бил създаден за рехабилитация, в смисъл за след някоя страшна травма да може човек да се подготви по-бързо да възстанови мускулните влакна, като изолира останали мускулни групи, и така са започнали създаването на тъй наречените гладиатори, скрипци, машини и така нататък. Какви мускулни групи се тренират на уреди? Абсолютно всичките могат да се тренират. Значи, за начинаещите по принцип винаги е по-добре да започнат с свободните тежести. Това са лежанки, дъмпели. Верно, твърде много зали станаха и твърде много уреди, безброй много фирми, да не изброяваме, да не правим реклама, но трябва да знаете, повечето хора избягват щангите и дъмпелите, тъй като са наистина по-тежко там, и гледат с самите уреди да компенсират тази, как да кажа, слабост, която имат. Значи, наблюдавам тук в последно време в много зали има такива уреди, които заместват по принцип те наречените кофички и набиранията зад врат с тежест. Така, аз им викам: вие се возите на въртележката, викам, сте се качили. Значи, това са безмислено, нищо не правят тия хора, просто си въобразяват, че правят някакви такива кофички с помощ и така нататък. Ако не мога да ги правиш кофичките без някаква помощ, по-добре не се пробвай въобще, да си губиш времето. И просто страшно много уреди има, такива, които ти си мислиш, че правиш нещо, а даже и не възбуждат тези мускулни фибри. Значи, каква е разликата? Разликата е огромна. Затова първоначално, в зависимост от какво тренирате, да речем, ако примерно днес имате две мускулни групи, примерно гръб и бицепс, започвате винаги с първите две упражнения, да речем, са ви свободни. Примерно чукчета с щанга и те наречената Т-щанга, която минава между краката, или дърпане с тежък дъмпел на една ръка, придърпване към тялото. Оттам нататък минавате, примерно, за мен е най-доброто набиране пред, зад врат, тесен, широк хват, и упражнения са най-добрите. След като ви станат супер лесни тези упражнения, може да минете вече на скрипците и да правите на тези заместители на самите упражнения, които са хамалските, тъй наречени упражнения. Бицепсовите. Примерно има скот машини, нови се появиха, не скотова пейка, скот машини, и аз гледам, повечето ги изпълняват, значи не пускат до край самата ръка и то се получава една концентрация, напълва предмишницата, а самия бицепс нищо не остава в него и вика: бе, нещо не ми влиза тази машина, и се местят. Значи трябва да знаете, просто вижте, наблюдайте, пробвайте за всеки, просто всеки човек е различен, височина, дължина. Много уреди са направени за много къси. Значи в моите зала, там аз където тренирам, не моите, ми на Славе Спортест, доста от уреди са направени явно за хора, които са високи 1,70, 1,75, тъй като ако си по-висок, наблюдавам, че просто има такъв лимит и не са пригодни за тях. Някои от уредите, казвам, значи не искам да кажа, но просто за всеки човек е различно. Аз предлагам сега да видим едно видео, на което да се израдвам отново на Flex Wheeler. Значи, тук малко екстравагантно започва с неговите, за време. Това е 96-та година кадри, за тогава това BMW, знаете, особено пък 96-та година все още мисля, че нямаше завод на BMW там, и да караш BMW или Mercedes, особено в Майами или в Флорида, е нещо уникално. Тук малко позинг такъв пред залите. Това е Санта Моника, Калифорния, по принцип, меката на културизма. Тук обяснява Флекс, за да не превеждаме, да изслушаме така. Обяснява къде отиват, какво ще правят, и се
прави си майтап с неговите фитнес партньори. Това е преди Олимпия 97. Сега ще наблюдаваме малко. Значи това е ден първи, крака. Да видим те наречените крака, които всичките избягват повечето, искам да кажа. Тъй като стандартният отговор при тях е аз имам крака или бил съм танцор народни танци 5 години, 10 години и така нататък. И затова не му трябва ли. Сега обяснявам с какво ще започне. Значи по принцип трябва да ви е ясно, че тук няма нещо, с което той да нарасне. Сега са напомпвания. Ето на изпомпване лек екстензии на един крак. Значи първо това се прави, тъй като винаги единия крак е по-силен от другия. И като вариация може да се използва и е хубаво да се прави от време на време, за да може да уеднаквите самите размери на вашата крака. Тук сигурно, да, както виждате, прави една-две серии, това са загряващи. Винаги трябва да... Аз се загрявам с това упражнение, тъй като колената имат страшно много връзки, аз съм много нежни и директно ако започнете да речеме с клек и то тежък, може да се получи нещо неприятно. Значи лек преса, нали, вертикална, с главата надолу. Значи отдавна не съм виждал тук в нашите зали точно така лек преса. Това са от тия самоделките, както ми викаха гладиаторските едно време. Много хубаво упражнение, но просто се изолира много хубаво кръста. Тук няма никакво натоварено в кръста. Това сега е от по-новите лек преси, ако не се лъжа. Не, пак е това. Малко ще дадат такава под наклон, която вече е по-модерна. Знаете, все пак 10 години са минали тогава, уредите непрекъснато се променят. Знаете, има много зали, особено в София, които навлезаха много мощни фирми, които просто, ако не... И аз се чудя дори на някои от уредите как се правят самите упражнения, просто много интересни. Така изолират тъглите, че просто няма никакво напрежение в някои други помощни мускули да влизат. Значи, лек прес в принцип е много силово упражнение, може да дигнеш страшно много килограми. Тук в момента това са паунди, но искам да кажа, че може би има около 5-600 кг, ако не и повече, които са нормални за лек преса, може да се дигнат и до 7-800, но на лек прес е възможно. Значи за такива юнашки като клековете трудничко. Тук виждаме на под наклон другата лек преса. В смисъл с по-такъв ъгъл, който директно удара страничните квадрицепси на краката. Ето, под наклон лек преса. Значи той варира. Сега ще видите, че той не прави пълни разгъване и изгъване, тъй като той просто изисква само помпане, те наречения пъмпинг. Напомпващи до напомпващи и така и напомпващи само упражнения, понеже той вече няма какво да течи толкова. В смисъл само вкарва кръв в мускула, а понеже знаете, че краката са 51% от всички мускули в тялото и трябва да ги ударим от абсолютно всеки. Го виждате, не стигат килограмите и отгоре му слагат още и по средата. Значи 45 паунда, това са 20 кг. 600 кг има някъде на тази лек преса. И че не е малко за, да речем, месец и половина преди Олимпия. Това са килограми килограми, тъй като не е в период на натрупване, а само на изпомпване. Пъмпинг ефекта, който ви казах преди малко. Аз съм пробвал този ефект дори в такъв основен период, в който трябва да се качва. Мога да ви кажа, че идеално се чувствам и в предсъстезателен и състезателен. Разликата за мен е най-съща, смисъл, че много добре се чувствам. Ако ме заболи нещо, гледам да правя само такива леки движения, колкото да не ги забравиме. Както ви казах и миналия път, флекс не ми харесва, тъй като е с много тънки кости и всичко наслагвано и изглежда точно като кукла. Но, за съжаление, не успя да стане никога на Олимпия.
второто място си беше капарирано, а вече и там не би влезнал, тъй като развали договора с Жоел Вейдер. Знаете, че това си една огромна политика. Вижте само талията за какво става въпрос. Многократен шампион по карате, кикбокс и отделно след това по-те занимава с културизъм. Втори на Олимпия, трети на Олимпия, шампион на Шварценегер Класик, въобще на шампионите Ironman. Просто не ги изброявам по годините, тъй като може и да се объркам. Това е една действително тежка тренировка за крака, но така са. Краката са, това е най-големи и най-тежки са тренировките за крака. Аз не си позволявам да го правя това без колан. Вярно, че не слагам такива килограми, но в един момент може да... 1295 ливри, това са толкова, колко ви казах, 600 килограма. 11 паунда са 5 кг и смятате на така. 110 50, 220 са 100. Не се мъчиме сега да ни умножаваме. Тук ето пак на лед преста, само че по-единично за изравняване на силите, които казах ви, един крак винаги е по-силен от другия. Дори да не го забелязвате, както и по обем, така и по сила винаги. Винаги да вкарвате за всяко нещо, това по индивидуално упражнение за дадена част. За как изпомпване прави цяло движение. Изпомпва. Какво да ви кажа? Просто радост. Това гледка. С радост мога да си изпиш цял ден и да си гледаш как тренира, но все още нямаме такиви тук. Няма да ни посетят и да ни изложат някоя друга тренировка, тъй като на състезания, когато ходят и пътуват те в чужбина, никога не показват истинската тяхна тренировка, а просто поддържащи упражнения такива. И много обичат да се правят на етап с въобще там фенове и такива любопитни личности. Това е Flex Wheeler, както винаги. Може вече да питате каквото ви интересува. Хубаво ли е да имате партньор в тренировката? Разбира се, ако тренирате за аеробна тренировка, най-добре е с партньор, тъй като един докато почива, другия прави и така се получава този аеробен ефект, който много хора питат какъв е този аеробен ефект. Знаете, фитнесът е анаеробен спорт, който не си зависим от въздуха по принцип. За да го направиш, трябва да не почиваш. Така, да чуем и първият зрител за днес. Ало, добър ден, слушам ви. Ало? Ало? Да, слушам те. Едик, искам да те попитам нещо. Слушам те. Имам травма на рамото. Преди 5-6 години имах много сериозна травма и тогава правих инжекции в рамото. Мина ми. Почнах само от горна част, не ме болеше. 3-4 години съм правил само горна част. В момента от коремни преси, отново ми се на шведска стена, отново ме възбуди така болката в дясното рамо. Много ме боли, не мога да правя такива половинчати движения, ако правя или тесен хват за трицепс, не ме боли на лежанка и на горна част. Как да пристъпя, за да се оправи рамото ми? Значи това по принцип е много сложна такава фрактура, в смисъл травма, която без да се види така, тъй като тя ти е вече станала сигурно хронично. Значи, от моя гледна точка, аз няма ти казвам като лекарите, в смисъл спри да тренираш, прави такива хватове, в които просто да не го усещаш, но тя е някъде вътрешна, не знам за каква болка ми говориш, тя е много неприятна. Малко са специалистите, които могат да ти кажат за това нещо. Избягвай такива упражнения, с които напрягат, а то просто почти няма упражнение, с което да не влиза рамото. Знаете, това е много на такова място, че
пази го, просто където почувстваш веднага сменя. И знаеш, има твърде много упражнения, хватове. Това е което мога аз да те посъветвам, за да не спираш. Иначе най-лесното ти казва да спреш, но това не е желателно. Да чуваме следващия зрител. Ало? Слушам. Слушам те. Искам да те питам, например, ти за милата, когато ще пушиш Арнолд Шварценегър. Така, значи, просто донесха ни касетата, но толкова е лош записа, че просто няма как да го излъчиме, разбирате ли? Просто качеството е много лошо. Значи, Напомпано желязо се казва, това му е първия филм. Просто са ни обещали нова касета такава да ни донесат, защото явно е твърде гледана и няма как да я качиме тук да я пуснем, иначе е донесена. Да чуваме следващия зрител. И аз имам доброто желание, но... Ало? Да. Слушам. Значи искам да попитам за стълболома. Така? На хапчета. Така? Дали има някакви странични ефекти и по принцип как дали е добро? За станозолола ли питате? Да. А от колко милиграма? Не знам, защото ми го препоръчаха. Не съм взел. Значи, вижте сега, това е като витамин С. Може да е от 100 мг. Значи има от 5 от 10. Те са най-често срещаните от 5 до 10 мг станозолол. Просто зависи кой станозолол бързо действаше, токсичен е в по-големи количества, ароматизира. Но иначе е с полуживот 12 часа в тялото. Добър е като за приемане орално. Едно от най-добрите вещества е това е станозолола. Не задържа вода. Лично аз бих и аз ви го препоръчал, макар че не бива да правим такива реклами на тези забранени вещества. Да чуваме следващия зрител. Добър ден! Явно нещо прекъсна. Ало! Чуваме ли се? Ало, да. Да, кажете. Имам велоалгометър вкъщи, искам да сложа 10 на килограм. По колко калории за ден най-добре да ги свалям? Мога ли да го сложа с велоалгометър? Ще ми помогна ли да ги сваля или как? В смисъл, това е много хубаво, че имаш сутрин, на гладно ти препоръчвам до 35 минути, обаче просто трябва да въртиш много бързо. Тежестта не те интересува. Разбираш ли? Да. 35 минути, това ти е таван. Сутрин на гладно, най-много си изгарят мазнини. Просто... Моля? Сутрин най-добре, нали? Сутрин на гладно най-много. Тогава метаболизмът ти е твърде чувствителен и изгаря най-много калории тогава. Това е много хубаво, че имаш велоалгометър. Отваряш си прозореца и си ти. Просто твърде много хора имат велоалгометри и всичките просто чакат, после отиват в залата и чакат, страшно много полезно, като си умеш да си го правиш у вас. Да чуем и следващия зрител. Ало? Ало? Добър ден, слушам те. Искам да те питам, хубаво ли една седмица да правиш с упражнението с лоз, а друга с дъмбели? Идеално, перфектно. Това е те наречения стрес. Винаги ще получаваш стрес така. Перфектно, браво. Стига да мога да изпълняваш всичко, нали? Добре, много благодаря. Абсолютно. Това е, значи, понеже те не са чак толкова много самите упражнения, вие сами трябва да си търсите такива вариации, да стресирате, иначе после казвате то омръзва. Омръзва, те не са чак толкова много упражнения. И затова така, примерно днес, ако имате гърди, мога да направите 30 серии само лек. Утре, ако имате, примерно, бицепс, 20 серии прав. Пробвайте тези хубави методи стари. Да чуваме следващия зрител. Ало, добър ден! Слушам ви. Недик. Здрасти. Моля, попитам как се махат стрелите. Трудно, за съжаление трудно. Трябва да се видят на какъв... Има такива мазила, но просто зависи много от кожата. Не искам да те заблуждавам, просто зависи от кожата. Все още директно за стрии не е намерено такова лекарство, което да директно да ги премахва, избеляват. Но ще се върнем с вас след рекламите.
Аминоасид 3800. Пълен комплект фармацевтични аминокиселини. 60 таблетки по 1800 мг всяка. Аминоасид за професионалния и любителския спорт. Аминоасид 3800. С него не рискувате. За контакти Биогейм и нейните дистрибутори в страната. Биогейм Про 70, 80 и 85 са протеинови концентрати с уникални ензимни добавки, увеличаващи нискомолекулярните пептиди с повече от 20% в сравнение с всички останали, което подобрява усвоимостта в организма. В зависимост от дозите, те са еднакво полезни в фитнес залите и в обикновените протеинови програми на нормалния потребител. Те наистина са 100% натурални. С тях постигнах това само за 3 месеца. Отгоре на всичко, това са най-добрите цени в България. Протеинът на Биогейм, това е бодибилдинг. И с чудесен вкус, с тях поддържам идеално тегло и бързо възстановяване. Без протеините на Биогейм възстановяването е много трудно. Казвам го, защото знам как да го правя. Направи го и ти. Разбрах, че имаме зрител, да чуваме и следващия зрител. Ало, добър ден! Прекъсна май. Ало? Чуваме ли се? Здравей, Ненек. Здрасти! Слушам те. Искам да те питам за аминокиселините на Universal 2700. Така? Аз съм на 16 години, тренирам от година и половина. Взимам си протеини вече. Моля? Да с аминокиселини, какво ще ме кажеш за тези аминокиселини? Перфектни, каквито и аминокиселини да взимаш, перфектни са ти, това е хранителна добавка, от тях няма, вреда няма да получиш, повярвай ми. Пий си, това са хранителни добавки, това въобще не е химия, не се притеснявай. Дори каквото пише там можеш и двойно, въпросът е дали можеш да си го позволиш финансово. От повече аминокиселини няма вреда. Да чуваме следващия зрител. Ало? Слушам те. Ало? Да? Чувам те. Искам да питам, нормално ли е да качвам 5 кг на месец? По принцип не е много нормално, ама как ги качваш? На мускули ли? Долу мускули. Само мога да се радваш. Завиждам ти. Не е нормално по принцип. В смисъл, тъй като зависи колко месеца вече качваш. Ако 10 месеца качваш, това са ти 50 кг. Но ако можеш така, качвай ги, но само да не е другото. Защото все още има такива, които правят първо да качиме маса, после да сваляме за такова. Това е много грешно. Да чуваме следващия зрител. Ало, добър ден! Добър ден. Слушам те. Да, сме Рихобачност от Казанлък. Да, слушам те. Искам да те питам за соята, какво ти е мнението, може да се покачи мускулна маса от нея? Значи по принцип соята е много добър протеинов източник, нали? Той е заместител на меса, тъй като тези, които са примерно вегетарианци, от соята мога да правиш, има заместители на меса, нали? Правят се такива мусаки, кюфтета. Аз съм лично по-бавно се усвоява от малко от яйчени и млечни, но е добър източник, много добър източник е соевия. Така че взимай, ако имаш възможност, взимай си соев протеин. Аз съм доволен, нищо не мога да кажа, въпреки за соевия. Такъв има растителен с соев, този само малко така не ми допада на вкус, но иначе всичко е окей. Да чуваме следващия зрител. Ало? Ало, Да, слушам те. за предаването. Да?
Здравейте! Може би странно ще бъде моето обаждане, но искам да ви попитам нещо. Аз съм на 50 години. В една такава шибана възраст, когато малко или много тялото се променя. Казаха ми, че трябва да пия L-карнитин или Fat Burner. Кажете ми нещо повече за това и дали има някаква полза от него. Съжалявам, че се набърках и аз във вашето предаване, Глупости, но имам нужда от това. много удобен въпрос. Значи, трябва да знаете, че Fat Burner и L-карнитин сами по себе си това Fat Burner означава изгаряне на мазнини. Те са няколко съставки, които обикновено се взимат преди хранене или по време на хранене. А L-карнитина, това е аминокиселина, която е транспортер на мазнините и ги превръща в енергиен източник. Не е лошо, но по принцип едно от двете взимайте. И двете заедно твърде няма смисъл, излишно е. Още повече трябва някой специалист да ви погледне как сте. Всеки дава негово мнение, но от двете мисля, че едното е излишно. Да чуваме и последния зрител за днеска. Ало? Добър ден! Кой си ти? Прекъснахме ли? Ало? Ало? Здрасти, слушам те. Невик? Да, здравей. Искам да те попитам, значи, как е по-добре да се взима протеин, който е горе-долу равни проценти въглехидрати и протеини в него, или да си взема един въглехидратен за след тренировка да го пия? И така, защото това е един вид зареждане след тренировката. Значи, понеже знаеш, че повече белтък трябва да приемаш през деня, вземи си някой, който да е високо въглехидратен. Тъй като той само тогава мога да го изпиеш. След това всичко по-нататък или преди това е излишно. В смисъл, вече можеш да си пиеш протеин такъв, който е високо белтъчен, а високо въглехидратен само след тренировка веднага, докато ти е празен гликогена в тялото. Така че нещо, хардгайнер, мегамас, някакъв, взимай. За съжаление, знаете, че времето не е достатъчно. Не знам дали имаме някой друг зрител на... Явно не. Другата събота по същото време, знаете, това беше. Довиждане до другата събота.